Здравейте, дами и господа, скъпи зрители на Code Health TV. Вие отново сте с мен, мама Йоко, а това е нашето семейно време. Първи гост днес ми е една много специална дама, Александра Алгафари. Тя е неорайхиански аналитичен психотерапевт с дългогодишен личен опит в психотелесната психотерапия. Член е на управителния съвет на Българско неорайхианско психотерапевтично дружество и на Европейската асоциация по телесна психотерапия. Здравей! Здравей! Много сложни думички, трябваше да ги прочета няколко пъти. Да, аз даже се чудих дали представянето има нужда да е толкова подробно, просто защото това са думи, които на хората, които не са в тая област, не са специалисти, нищо не им говорят. Да, но сега мисля да ги обясним. Така че какво е неорайхиански неорайхианска аналитична психотерапия? Така, има много различни видове психотерапия, да почнем от там, че да. Те са може би над 400 вида. И като човек си представя психотерапия, най-честата картинка е как лежи на едно диванче в една класическа психоанализа при дядо Фройд. Само че нещата изобщо не изглеждат по този начин вече, дори в самата психоанализа не изглеждат така обикновено. Така. И неорайхианската аналитична психотерапия е един от всичките видове терапии. Като тя всъщност е под една шапка, така, на едно по-голямо семейство на телесната психотерапия. И това ще рече, че не си говорим само с хората, защото само през говорене не винаги можем да се достигне до същината на проблемите. Някой пъти не можем да достигнем до определени спомени или до емоции. Телесната психотерапия е преживелищна, така. Защото работим с самите емоции, преживявайки ги. И се работи и през тялото, просто защото понякога ума ни има такива защитни механизми, че ни предпазва да не пипнем някой спомен, който е много болезнен или някаква ситуация, която е неприятна, така би ни донесла недоволство, така да го кажем. Докато през тялото винаги може да се намери един шорткът, защото то не може да лъже. И в една такава терапия може да са включени различни дихателни практики, неща, които изглеждат като чисто физически упражнения, но си имат много, много сериозен смисъл, защо точно това се прави, с кои мускулни групи се работи, за да може в крайна сметка да се постига някакво общо благосъстояние и щастие. В крайна сметка това е целта на всяка една това, терапия. Това, към което всички ние се стремим. Да. Тук предполагам, обаче, говорим за възрастни хора, които вече имат някакви проблеми. Днес ще си говорим по-скоро за децата и как се създават навици. Mm-hmm. Кажи ми обаче, как избра психологията? Или тя те избра теб? Как стана? Ами, някак двупосочен процес беше като че ли. Вкъщи има дългогодишна традиция в психотерапията. Да. Всъщност аз се занимавам с същия вид терапия, с който и майка ми. Mm-hmm. Но нито тя ме е бутала, нито е имало някакви очаквания от мен, че точно това трябва да избера. Ето ни във втората част на предаването, където ще си говорим с Невена Басарова. Тя е майка на две момчета, експерт по социален етикет, сертифициран треньор по емоционална интелигентност, TEDx е лектор и създател на първа детска академия за добри обноски. Невена е юрист по образование, но писател по призвание. Автор е на книгите Детска академия за добри обноски и упражнение по етикет. И днес е тук при нас, за да си поговорим за възпитанието, любовта към книгите и добрите маниери. Здравей! По етикет ли ще е да си говорим на ти? По етикет е, когато не познаваш някого, винаги да говориш с него на вие. На вие. И обичайно по-възрастния предлага на по-младия да си говорят на ти. Или съответно дамата на мъжа също предлага да си говори на ти. Предвид формата на разговора, преди че сме рано сутрин дома на гости, така. Съвсем в реда на нещата да си говорим на ти, за да е по-уютно, по-непринудено и по-лесно за възприемане на това, което си говорим, да не е толкова официално и напрягащо. И аз така мисля, че освен за нас и за нашите зрители, ще е много по-приятно в нашата компания и се чувстваме някакси по-близки. Нека да кажем преди всичко какво е етикет. Етикет не е надписа, който виждаме по
кремове, козметика, шишенци, други такива неща. Но парадоксално и за мен, когато сертифицирах, ми беше интересно да разбера и затова съм започнала и дебютната си книга с това, че всъщност етикет е табела. Идва си от етикет. На времето, всъщност етикета идва от... От времето на Луи 14-ти. Той много обичал купоните, не точно купоните, приемите и забавленията. Е канил много гости във Версайския дворец, където знаем всички колко прекрасни градини има. И след многобройните му гости с тези големи рокли, градините му, които са били прекрасни, са били смачквани и всеки път е било нужно да се възстановяват отново и отново. Можеш да покажеш за нашите зрители? И той много е страдал за това, че хубавите му градини след всяко събиране на знатни хора се съсипва. Тогава един от неговите съветници му дава идея да сложат етикет, табела, не газете тревата. Много логично, но там идва и етикет. Тоест правила за поведение, които да спазваме, за да се случват нещата така, както ни се иска. А каква е разликата между етикета, добрите обноски и маниера? Така, добри обноски буквално е превод на good manners, добри обноски. Тоест, маниери е английския вариант на думата обноски. Нали? Mm-hmm. Както говорих, вместо пренебрегвам, игнорирам, по същия начин с маниери и с добри обноски. Етикет е точното предписание, което вече споменах, кое е как да се случва. Добри обноски, това е всъщност поведението, вежливите форми на общуване, правилата за поведение, така че това се разбира по добри обноски и е доста по-приемливо за децата, що е то добри обноски, отколкото етикетни си на асоциацията етикет надпис. Ето ни в рубриката «Защо с девелопия». Днес ще си говорим с Мариела Зипова, която е музикален педагог. Мариела е майка на две деца. От дете обича музиката, танците, книгите, завършва и работи в сферата на маркетинга, но през 2015 година записва музикална педагогика с класическо пеене в Академията за музикално и танцово изкуство «Асен Диамандиев», град Пловдив. Благодарение на това, придобива стабилна основа от знания и умения, свързани с музиката и изкуството на преподаването, които успешно прилага в работата с деца. Здравей! Здравей! Как си? Благодаря за поканата на вас и на Девелопия и за възможността, че днес съм тук с вас. Много се радвам да си говорим с теб за музика, защото аз самата правя музика от 22 години. От чудесно! Да! Да започнем от това. Защо изкуството е толкова важно за децата още от ранна детска възраст? Така, изкуството ни съпътства навсякъде. То е навсякъде около нас. Дали ще бъде музика, дали ще бъде изобразително изкуство, дали ще бъде архитектура, дизайн, танци. Кулинарно изкуство. Да, танците, те също спадат към музикалното изкуство. Абсолютно. Изкуство изпъва всяка една сфера от нашия живот и е важна част от него. Много е хубаво да започне от най-ранна детска възраст, защото спомага за изграждането на личността на децата и тяхното възприятие за света. Помага при всички положения за доброто разкрепостяване и социализиране на личността. Определено, да. А как според теб можем направим изкуството част от живота на детето? Като се замисли човек, децата са изкуство.